Твой ден продължава след рекламите. Време е за икономика. В студиото са доцент Красен Станчев и Щерин Ожеров от Българската стопанска камера. И двамата са доценти, извинявайте. Няма проблем. Така, да започнем от там. Днес Европейската централна банка вече би трябвало да уведомила Министерство на финансите и българското правителство, че няма да отговорим на критериите за влизане в еврозоната от началото на 2025 година. Очакваме буквално в следващите часове да излезе конвергентният доклад на Европейската комисия, който да ни каже същото. Господин Станчев, от вас, какво не успяхме да направим като хората отново? България трябваше да се присъедини 2020 година, доколкото помня, за първи път. Значи, онова, което ще бъде казано, ще бъде най-вече. Ме интересуват повече други неща, не толкова количествените критерии, в частност инфлацията, защото за България има едно специфично изискване и това е върховенство на правото. Тази седмица даже писах и в Свободна Европа и днес излезе в дневник, специално какви ще бъдат тези очаквани неща от конвергентния доклад, но това, което със сигурност ще бъде казано, е, че инфлацията трябва да почака като критерий, поради простата причина, че рамката, на която би трябвало да бъде сравнена в България, т.е. четирите страни с най-ниска инфлация в еврозоната, ще бъдат доста под инфлацията в България. Инфлацията в България е следствие от 2021 година е следствие поне между 30 и 40-50% дори на вътрешни проблеми, т.е. не даже не вътрешни проблеми, а разпускане на фискалната дисциплина. Т.е. искате да кажете, че фискалната политика не върви в крак с монетарната политика? Не, това политика. Са възнагражденията на хора, които не са най-активните в формирането на икономиката. Държавния сектор. Състояние. Това е държавния сектор, това са минималните работни заплати и това е, разбира се, хората на моя възраст. Сега, и тогава, когато вие имате такава политика, вие всъщност обещавате на продавачите във всяка една икономика, че ще има повече пари, които ще дойдат от бюджета. И те съответно се опитват да... Господин Ожеров, вие като представител на бизнеса на Българската стопанска камера, как приема новината българския бизнес и въобще каква ще бъде щетата? Първо, новината българския бизнес се приема, че държавата не си е свършила работата, но нека да обясним защо и няколко цифри. Значи, на първо място, инфлацията на трите държави с най-ниска инфлация е 1,63 средната инфлация. Българската инфлация за последните 12 месеца, т.е. май 2024 година спрямо юни 2023 година 5,1%. Ако сложим 1,5%, както са Маастрихтските критерии, за да влезем трябва да е 3,13% инфлацията. Тоест ние сме цели 2 пункта отгоре. До момента в публичния дебат едва ли не сравняваше... Само да напомня нашите зрители, да, че Литва не беше приета 2008 година заради 0,2% разлика. Да. Значи тук битуваше едно мнение, че могат да се правят компромиси. Никой няма да направи такъв компромис. Тоест 2 пункта отгоре сме към момента. Нека сега да обясним и другата заблуда, която битува в медиите. Значи много елементарно се води дебата за приемането на България в еврозоната. Вие ще видите от конвергентния доклад, когато излезе, но аз съм почти сигурен какво ще пише в него. Нещата не се разглеждат като момент на снимка на това покриваме или индикатори или не. Нещата се разглеждат като тенденция и рискове. Кои са рисковете за България? Първо, демографски риск. Голям дефицит и черна дупка в осигурителните фондове, т.е. в НОИ и в здравната каса, които се рефинансират от бюджета. Това означава бъдещо постоянно нарастване на дефицитите в националния бюджет, т.е. над 3% риск за еврозоната, тъй като това е другия критерий. Значи на следващото място зелена сделка, либерализация на енергийни цени. Това означава повишаване на енергийните цени, бъдещ риск от инфлация, защото структурата на българската енергетика със сигурност ще бъде сериозно променена. Това е ясно заради зелената сделка, тъй като вече има насоки, че Европейската комисия ще продължи в същия дух с нов мандат на госпожа фон дер Лайен и така нататък по отношение на зеления път. Либерализацията на цените ще се реализира, това ще увеличава цените. Структурата и на нашата енергетика ще се промени, което е бъдещ инфлационен натиск.
Също така България миналата година влезе в сивия списък на специалната организация на на организацията FATF, на специалната финансова група за наблюдение, което също означава, че това е риск също за инфлацията, извън юридическите неща. Тоест много пари се изпират, което увеличава количеството пари в обращение през имоти, главно, но и в сектора на услугите, което означава, че държавата не може да провежда ефективна парична и фискална политика за контрол на инфлацията. Аз мога да говоря още много, ние нямаме време, това са насоки, които показват рискови тенденции България с влизането си потенциално в еврозоната реално да излезе от критериите. Такава държава е рискова за целия валутен съюз. С конвергентния доклад, да не спекулираме преди да излезе, но все пак България най-вероятно ще покрие все пак критерии за ценова стабилност до края на тази година, поне такива са предположенията на Министерството на финансите. Ще се иска нов извънреден конвергентен доклад. Мнението и на и академичното мнение, и на бизнеса. Разумно ли е да влизаме в средата на следващата година, има такива политически щения, или е най-добре си влезем в началото на 2020? Няма кой знае какъв проблем. Основният проблем е това, което каза господин Ножаров. И това е в последния му коментар. И това е присъствието на България в така наречения сив списък на международната група по прането на пари, казано малко по-грубо. До края на годината, ако България остане в този списък, то тогава следващата година всеки един бизнес в България ще бъде по-скъп, защото ще има оценка на риска, която ще бъде по-висока. И ако тези неща, които бяха започнали предишното правителство, не бъдат довършени до септември, предполагам, за да има време това да се прегледа, следващия преглед ще бъде след 5 години. Тоест след 5 години България ще бъде оценена като относително рискова страна, като относително рискова юрисдикция. И не нарочно казвам юрисдикция, защото тези неща, които са в сивия списък, присъстват в комюникето за България, съобщението за България от 10 юли 2020 година. И там се казва, пак ще го повторя, върховенството на правото е много важно за стабилността на финансовата система. Ще помоля нашите колеги да пуснат една графика. Прехвърляме се към цените на имотите, въобще общото състояние на икономиката. Да погледнем, колеги, може ли да пуснем на голям екран? Да. Вижте сега, ръст на цените на имотите само за тази година, само за първото 3 месече, над 20% във Варна, София, Бургас, Пловдив. Не ли част от големия проблем този ръст на цените на имотите? Господин Жаров, вие казахте, че всъщност голяма част от мръсните пари отиват в имоти. Потребление или инвестиция, въобще това нещо увеличава ли общата инфлация? Аз не знам как ги определяте мръсните пари, честно казано. В смисъл, това е някакво клише в крайна сметка. Нали? Но така или иначе, мръсни пари или черни пари би трябвало да бъдат пари, които са изкарани от забранена дейност, криминализирана дейност. По всички критерии за такава криминализирана дейност, тези пари в България не са повече от около 0,1% от брутния вътрешен продукт. Тоест, говорим някъде за около 100 милиона, което е нищо. Това не може да изкриви цените нагоре по този начин. А кое ги изкривява това? Причината, според мен, основната причина е, че след 97-98 година имаме възстановяване на спестяването от предишния период, 95-та година, и от тогава до сега, включително влиянието на събитията около 2008-2009 година, създадаха една култура на спестяване, която е доста силна, може би най-силна в Европейския съюз, и в банките са наслупени достатъчно спестявания, че да покриват абсолютно целия или почти целия. Няколко думи, значи този проблем също не е толкова елементарен, колкото се разглежда. На първо място трябва да погледнем тенденциите в притежанието на собственост в България. България почва да се европеизира в това отношение. Преди 10 години са били 93% собствени жилища, към момента са 88%. Тоест намалява дела на хората, които имат собствени жилища. От друга страна, увеличава се
увеличават се цените на имотите, главно в големите градове. Вие ги дадахте, но в региони, които са периферни, те поевтиняват. Тоест на база на миграционни процеси много хора мигрират към чужбина, много хора мигрират и към големите градове. На следващото място... Към големите градове за последните две преброявания някъде около 40% от населението се е преместило към по-големи градове и от тези по-големи градове в чужбина. Не 40. На следващото място на годишна база средната заплата нараства 16%, цените на имотите нарастват 16%. Тук трябва да кажем и няколко данни. Все пак в България дела на населението, което има кредити, е по-малко от средноевропейското. Това са 23% спрямо БВП, а в Европа е 53,4% спрямо БВП. Тоест банките считат, че има опция да рефинансират все още без риск за финансовата система достатъчно хора, които желаят да си закупат собствено жилище. И на последно място от това, което искам да кажа, много хора купуват и с инвестиционна цел, защото при интегрирането на България в еврозоната, в Организацията за икономическо сътрудничество и развитие... За нашите зрители само казвам, че в момента виждаме представителите на Има такъв народ, които пристигат в президентството. След малко, може би, ще ги видим на живо с присреща им с президента. Извинете. Само довършвам. Да, при по-силното интегриране на България, това би увеличило конвергенцията. Евентуално в България ще дойдат хора, които желаят да работят тук, защото доходите вече са 64% по паритет на покупателна способност на БВП от Молдова, Северна Македония, Сърбия. Сега, и тогава цените на наймите ще се увеличат. Какво казваме на зрителите в момента? 74. Какво казваме 64, на зрителите в момента? Данни, но... Какво казваме на зрителите в момента, че всъщност повишението на цените на имотите е част от в голямата си част по силата на пазарни феномени, по силата на търсенето и предлагането, и че всъщност няма някакво нещо, което да е скрито зад паравана на бялата економика, което да изкривява цените. Знаете, страха от балон е голям. Включително БНБ вече на няколко пъти предупреждава. Има много фактори. Един от тези фактори е, че все още съществува разлика, за която стана дума, разлика в заплащанията в България и в чужбина. Имаме, грубо казано, за 30 години около 10% от населението, което живее, старото население на България, което живее в чужбина и финансира доста важни неща в страната. Средно за последните 10 години става дума за около 1 милиард долара или евро на година, които идват в страната. От тях поне 20%. С Светла Костадинова сме правили изследванията за София. Със сигурност в София са между 12 и 15% от новите покупки на жилища са така наречените прехвърляния към роднини. Ако всичко е наред, защо тогава БНБ започна да реагира? Първо увеличи задължителните минимални резерви на банките. И може би по-важният въпрос. Защо трансмисията от повишените лихви в Европа от Европейска централна банка не минава толкова бързо към България, въпреки валутния борд? Тук продължаваме да имаме ниски лихви по ипотеки. Ние имаме ниски лихви, т.е. в България има ниски лихви по ипотеките, поради проста причина, че имате първо ниска задлъжнялост на населението. Тя е два пъти по-ниска, отколкото средното за Европейския съюз. И второ, имате много повече спестявания, отколкото средните за Европейския съюз, като дял от... И много повече пари в банките. Ликвидност. Да, по този начин се получава, че другото нещо, което има като възможност да се направи, то не е много, но основният проблем при такива лихви, че това по някакъв начин ще се отрази на нещо друго. Дали ще бъдат спиране на строителството, спад в строителството, други неща, свързани с строителството, т.е. отново ограничаване и свиване на производство и така нататък. В този смисъл БНБ не може да не отчита тези рискове и съответно не може да не се опитва, макар и с ограничените средства регулаторни, които има, да успокои този ръст на... Господин Ножаров, вярно ли е усещането, че тези големи пари от депозити се връщат обратно през ипотечни кредити, т.е. за купуване на имоти, но не толкова се връщат в инвестиционни кредити?
Няколко коментара. Тук преди 3 седмици излезе последния доклад на Международния валутен фонд за България. По отношение на паричната политика и кредитната експанзия, те казват от умерен до нисък риск има. Единственото, което препоръчват, е укрепване на макропруденциалната рамка с допълнителни изисквания към кредитополучателите. Нищо друго, нали? На база на специфичните условия в финансовия сектор. Тук проблемите са в фискалната политика. Така че, т.е. цените на имотите няма да спрат да растат, не може да се говори за балон, нали, в случая. Тенденцията с интеграцията на България в европейските институции ще продължи. А що се отнася до това, че има усещане за силно увеличение на цените на имотите, това е неефективност на фискалната политика, тъй като брутният ни вътрешен продукт е 2 пъти до 3 пъти под потенциал си. Тоест при едно ниско нарастване на брутния вътрешен продукт и при административно регулиране на доходи, пенсии и заплати, всъщност имаме една експанзия на цените на имотите. Значи подценяване на брутния. В момента около 200 милиарда, да кажем, вие смятате, че на върха на потенциала можем да достигнем 400-450. Това, което аз смятам, е, че към момента растем с 1,9 милиарда за миналата, 1,9% е темпа на растеж, тази година 2,1 ще бъде, а трябва да растем с 4-4,5%, за да постигаме конвергенция. Тоест, това смятам. Тоест, не 2,1, държава с която е икономика в преход, защото България не е пазарна икономика, тя е икономика в преход, трябва да расте с поне 4-4,5% и това е потенциалният растеж. Последен въпрос и към двамата. Наслушах се през последните дни, особено на политиците, които се срещат с президента, говори се за тежка икономическа криза, тежка политическа криза. Въобще, този начин на говорене ви е известен. Да, българската икономика може би свали предавката, но наистина ли можем да кажем, че българската икономика се намира в криза през последните години? В никакъв случай. Абсолютно в никакъв случай. Това, което господин Ножаров казва за потенциала, е едно. Въпросът е защо той не се изпълнява. Това е нещо съвсем друго. И то е най-вече в така да се каже, свободата и фискалната стабилност. Фискалната дисциплина и свободата на хората да решават проблемите си сами. Онова, което се чува по време на предизборната кампания, дори днес в Народното събрание, е това, което вие казвате. Тоест, ако няма твърдение за криза, то тогава политиците стават излишни. Господин Жаров, със това изречение, че точно да две изречения. Значи МВФ в последния си доклад казва две неща. Силна неефективност на публичните разходи, т.е. тук трябва съществено да се увеличат публичните разходи и много ниски частни инвестиции. Те са 17%, в последните 10 години бяха 20%, средното за ЕС е 23%. Т.е. при 17% от GDP частни инвестиции ние не можем да очакваме никакъв икономически растеж. Това е мултипликатор реално на растежа частните инвестиции. Което означава, че няма свобода. Да, на практика е много така. Много ви благодаря. На гости ни бяха доцент Красен Станчев, основател на Института за пазарна економика, и доцент Щерио Ножаров, икономически съветник към Българската стопанска камера. Коментирахме отказът, който ще получи малко по-късно и официално за членство на България в еврозоната от началото на януари на следващата година. Коментирахме и високите цени на имотите, които, както чухте, експертите имат реални икономически пазарни основания. Няма балон, няма причина да се притеснявате. Има причина да се притеснявам, обаче, доколкото разбирам по мнението на двамата, от фискалната политика, от фискалната експанзия на най-вече на последните няколко.